с което ще представя на работа от последната ми книга. Участвам с една скромна част от последната ми изложба живопис. Участвам в фотоконкурс Братя Хоризонт и с кратка музикална програма като поздрав към зрителите. Това са картини от последната ми самостоятелна изложба, която беше тази пролет в фестивален конгрес на Център Варна. Това е само една малка част от нея, тя е много по-голяма. Не се ограничавам до формати, до сюжети, имам и натюрморти, и пейзажи, като цяло експериментирам както с стилове, така и с формати. В момента актуално моя участие има също в арт-салон на Радио Варна. Това е към Фундация България, която организира панаир на занаятите и изкуствата от конкурса за млади автори. Там участвам за втора година. Миналата година също участвах, тази година също ще класирам с 3 картини, като и 3 са одобрени и изложени. Изложбата ще бъде актуална до 20. Аз просто имам късмет да правя това, което ви ще бъде. Утре, трети ден от Чуленово Артфест, в 10 часа започват уроки.